Айде. Има ли, татко? Какво е ти? Нещо. Има. Какво е много? Какво си, бе? Какво е то, бе? А? Какво е ти, бе, много? Какво е то, бе, татиче? Секретата. Той е, ли? Ами те е с работи? Може да е за баща ти? Не. Учи хубави моливи. Тук си не вярваш, че има. Да, сега ги изфабрикували. Той дядо ти Коледа хубаво ги правим, а? И виж ти да изказаш и не искаш да ме купиш такива. Видя ли тя, що не съм искала? Защото трябва да получи за Коледа. Видя ли? Ма и те с моливи май са правени от него. Аз не съм виждал такива. Аз съм виждала. Такива ли, ма? Да, съм виждала. Еми то може и то да ги е получил от дядо ти. Коледа. Оле, бе, какво си бе? Струва се, ти казвам. Имаше бързанка.